Здравейте, YouTube! Аз съм Алекс Веста, помощника на Катир. И да, той е възпрепятстван и затова няма да може да снима клип. И да. Сега ще ви покажа един много як PvP сервер, казва се BetalBG. И да. По принцип има много хора, но 2 дена нещо се е замотава сервера. Да. Така, ще ви покажа няколко ларпа. Те майче бяха 8 или 9, не знам. Ще ви излъжа. Това е единия, това е Warp End. Има леко джумче, това там дълбокото в долъвното е дупката. Така, отиваме на Warp Enchant. Сори за лага, ама не си го искам. Да. Да, това е Warp Enchant. Да. Сега ще ви покажа Warp... не. Ranks. Оу, пи. Моя грешка. Ranks Warp. Окей, единият ми ранг, нали, тук има доста рангове. Аз съм рицар. Така, сега ще ви покажа другите. Един пич е мастър, друг римлянин, друг едиква си дженера, лоунар, колонар, админ, големи глупости тук. Така, рицар, римлянин и мастър. Уоу, ранкс. Ей. Рицара получава фул меч, фул сет и 30 легендарки. Струва 6 лева. Промоционали. Голяма. Бан 6 лева. Ако ви баннат. Items. 3 фул сета, фул сорт, фул екс, 30 епъл, 6 лева. И да. Това се намира точно под спауна. Сега ще ви покажа спауна. Има много голям лак. Компютъра ми е... Така. Ето това е спауна. Да, това е спауна. И сега да ви покажа, кое да ви покажа? Да, Warp Event. Винаги от всеки ден от 8 часа ще има евент. Очакваме ви. И да, онора на този сервер е Crusher Hicks. И да, Warp какво беше бе? Event. Така, Warp Event. Само да кажа, че никога няма да ме намерите хоума. И да. Това тук е Warp Event. Тук около това място, дето спамва, ограждат гоществе. И да, в 8 часа. Така. Кое ще да ви покажа? Има Warp на Versus 1, ама там е страх, затова няма да хода. Warp. Warp. Другите не са интересни. Warp Snake. Не, нищо вече няма да ви показвам. Това беше всичко. И с Кастир ще снимаме доста често тук и в други сервери, но предимно тук и така. Лайквайте, сабскрайбвайте. И така. Чао!